Здравейте хора, аз съм Радипи и днес ще снимаме един много кратък клип, но пък също така според мен доста експлозивен. Буквално експлозивен, защото ще правим 1000 TNT срещу 500 пигмена. Те са по-малко от 500, но пък се струва да видим експлозията. Затова нека започваме с този супер малък клип. Така, 3, 2, 1 и да видим експлозията. Добре, това беше по-скоро много лагващо. И така, да видим резултатите от клипа. Резултатите са: всички пигмени умряха. Добре, това беше очаквано. Надявам се този кратък клип да ви е харесал. Щупете лайк бутона, ако ви е харесал, и до следващия клип.